Мане е тъмно като в гъс, човек. Кой му удари, бе? Ако му убива? Убили та нещо е! Ааа, водата! Бой, апре, знаеш колко е огромно, човек! Не искаш да знаеш! Не искаш да знаеш! Някакъв алигатор, човек! Защо водата не помага, човек? Ай, заминай. В гърба. Ми ще май бе тук на почивки и това ще ме. Алигатор е, човек! Купиш даже, стреляй го е! Чупи ме кръка, бахай са! Той оплаша го, човек, дед викам. Да се знае. Не мисля. Той хареса от тебе и чупен крак, не мога да се кача тук отгоре да спася животчето малко слядко. Засилил се, какво да играя? GG, когато ти кажат стой на плажа, за да ти е по-спокойно. И тако някакъв алигатор, човек! Лягай, тук трябва да легнем някъде, бързо. Не може да ма види, човек. Не може. Нищо така ма уби. Ох, ужас, човек. Мини ми отгоре, аз искам та погаля, ти минаваш отгоре. Виж, мини отгоре на раптора, човек, настъпа му глад. Насрали се е от? Не, ти не става тази път. Къде ми е лайното? Че да не ми взе лайното е? Крадец на лайна! Нещо не може го удариш, ми струва. Няма, как не мога, бе? Ти си направил някакви настройки така, ама. Хакер. Между другото и... И с ръка и с крика може да му Бягам. Те пиши байкраш. Те ли, и двете? Насрах се. Дай. Взех си лайното. Другото съм гладен шкла. Добре сме. Камфара ми, намери ни камфара там. Хайде е заразено. Горе над нас, прави, не знам. Тъй ли, добре. Мислих, че ще ма вземе, човек. Мислих, че ще иска да нахрани децата с мен. Аз съм чипен крак между другото и... Добре си, значи всичко е 6 точки. Аз отивам към жълтото нещо. Има храна, прави, дай, го. Абе, няма туя ново, бе, умираме тук, бе, момче. Някакъв Тирекс май има тук, ма не ме интересува, човек. Между другото, пълни ми се храната, защото съм машина. И отивам нещо, ще ме удари тока сигурно. Supply Crate 50 от 100 нещо си. Require Survival, level 45, мерси игра, чао. Почнах да се душа. Което... Ай, стига, бе! И пак има някакъв раптор. Не, нещо летящо е. Нещо ма прави голяма змия, човек! Умрях. Между другото, приспама тая змия, човек. Ако не ме изде нещо пак на... Тук имаш толкова драконито, тя ще ма готни жив, човек. Титан бола, втори лева, мерси, ако искаш. Жаба ли биш това? What? Ако я нападна, дали ще ми щупи гърба? Ще припадна пак, човек, знам го. Бързо във водата. Преспахме във водата. Това ми се отдава, човек. И пак ма би, човек. Продължава, дойде във водата. Мега пираня. Ай, си вземи. Не е змията, мега пираня. Тук всичко моята уби. Бах ти и филма, човек.